В новия брой на предаването, споделено с телевизия Запад, ще ви покажем бита на жителите от Бобовдолското село Мламово, събрана в етнографска сбирка в местното читалище. Първото нещо, което е излязало, това е носията, с която са се обличали нашите баби. След това излиза втората носия. Тук са вече бабите, които са се наредили да пеят. За нашия район е характерно селско-шопското хоро. Както виждате, са се хванали да играят хоро. Старинни вещи и предмети от началото и средата на миналия век разказват за живота на местните жители през последните 100 години. Епа, то се пишеше с перото. Бастилницата и с перото се пишеше. Това е шилото, което се сади пиперо, тютюно. Деца от детска градина Миньора в Бобовдол присъстваха на откриването на етнографската сбирка в село Мламово. Сега искаме да ви разкажем как нашите баби са замесвали хляб. Това е тестото. Те направо бе. Ето. Ето, кой ще го питне? Ето. Повече по темата гледайте в предаването споделено с телевизия Запад в петък от 21 часа и в събота от 20 часа.